баща ми, ама мисля, че най-важно за мен е първи обувки. И баща ми купува една Умбро червено, много хубаво, аз изпи с тя. И това за футбол мисля, че много, защото тая обувки за мен е много специал, първи обувки. Аз играя футбол до малък и 6-7 години, ама с 10 години вече почне по-малко сериозно, защото вече някой каза, може би да става футболист, ама аз съм на един стат в Бразилия, много трудно за футбол, Амазонас. Не се вижда хубаво за футболисти там, защото много далеч за къде е централно за футбол. И знам трудно да остава голям футболист, да остава един футболист да играе за голям отбор в Бразилия. Аз искам, ма и знам много трудно. Един човек играе национал отбор, отива в Манаус да остава треньор и ми хареса Марселиньо и каза, айде да отива в Сан Паулу, отбор всичко плаща и аз излиза, на първи път излиза в Манаус за Сан Паулу, за най-голям отбор беше и сега голям отбор Сан Паулу футбол клуб. Аз излиза за Манаус директно за Сан Паулу и това е, аз казвам, Господ помага моята кариера. На 2011 идва Джери Перейра. Той играе тук 5 години, май всички познават, голям менеджер тук. И каза, пита, ако иска да отива в България, сериозно каза, нищо не знам нещо за България. Първи контакт тук става с Маркиньос, той игра с ССК. Първи човек да говори, той ми каза, Марси, твой отбор сега е малък и мога да остава голям отбор, защото вашия президент искам това и мисля, че да остава много голям отбор. И мой договор извърши там, преди 2 месеца да извърши, имаше оферта за Иран, има оферта за Греция, ама много сериозна оферта идва за България. И на 2011 пресилва в България. Не, ми хареса много България. Аз съм 4 години тук. 100% ако аз гарантира, че казах, ако не ми хареса, няма да остава 4 години. Всеки години тук имаше оферта за друга държава и винаги си разбира с шефа и остава. Много ясно за футболист пари е важно. Моята фамилия харесва България, ми харесва България, за мен е спокойно. Град Разград ми харесва Разград. Аз яде нещо България, кога тук в хотел с клуба. В къщи, в апартамент с жена винаги има нещо за Бразилия. Това е наша голяма проблема тук, защото няма какво има Бразилия. Сега 4 години мисля, че трябва да говори по-добре, защото 4 години вече трябва малко с стела да говори по-добре на българи, да по-перфектно. Сега мога, става много трудно. Сладилник. Влас главни си, това е много трудно. Мисля, че има още 5 години сериозно да игра. До сега не мисля, не знам какво да прави, кога изпира кариера. Имал нещо бизнес, много ясно. И аз имал нещо бизнес без футбол. Има време, мисля, че има време да си говори и да си разбира какво става, кога извърши кариера.